Целта на Световния ден на психичното здраве е да насочи вниманието на обществото към психичните проблеми, да предизвика обществени дискусии по изучаването, превенцията и лечението и да съкрати разпространението на депресивни разстройства, шизофрении, болестта на Алцхаймер и други. Към отклоненията от безупречното психично здраве могат да се отнесат умората и изтощението, депресията, неврозите, тревожността и страховете, комплексите и други. Световният ден на психичното здраве се чества от доста години. В България ние специално го празнуваме, може би, последните няколко години. Стана традиция да организираме някаква среща с гражданството, за да можем да говорим открито по проблемите на психичното здраве и след това да намерим начин да ни бъде приятно да бъдем заедно потребители и граждани, изпращайки в звездното небе послание за психично здраве. Тази година надслова на Световната здравна организация е психично здраве и достоен живот. Наистина много актуална тема. Ние самите сме изградили дневния център точно по този надслов. Достоен живот на тези хора. Така че това е начин днес, срещайки се, да говорим открито. Както по проблемите на психичната болест, както по проблемите на хората с психично заболяване, така и проблемите на самото общество, проблемите на семействата. Проявите на дневния център Свети Свети Козма и Дамян бяха този следобед в регионалната библиотека Захари Княжески. Фотоизложба Включени, не заключени, част от програмата Следваща стъпка, която е партньорска инициатива на Българския център за нестопанско право, Българската асоциация на лица с интелектуални затруднения, Глобална инициатива в психиатрията София и Национална организация на потребителите на психично здравни услуги. В рамките на програмата бе прожектиран българският игрален документален филм Георги и Пеперудиите. Лентата е отличена с десетки награди и е по сценарий режисура на Андрей Пълнов. Вечерта завърши с дискусия с водещи специалисти на тема депресията и суицидните мисли, както и с пускане на фанери с послания по повод Световния ден на психичното здраве.